Мислим, че това е ред, организация и дисциплина. Никой в Европска Уния не е казал, че трябва непременно да бъдем членки на Европска Уния. Но люди, хора, кои са видели как изглеждат улици, площади, паркове, детски сад, школи, спортски центрове, са видели, що възможност за реализация, за жизнен стандарт на хора, на люди, да живат по-добро, това е най-важно за всички председници, това е важно и за мен, но това е важно и за Пирот. И за това има един факт, който винаги казвам. На територия Сърбия, община Пирот, па трансгранично Сарадньо е реализирала 11 проекта, окупни с община Монтана Бугарско. О Бугарско, Монтана, ние в Монтана сме лидери, а о Сръбско лидер е Пирот. И мислим, че това е заслуга на Владан Васич, на екип, кой ради община, защото това са промени, но положителни промени, добри промени, след като има деца на клизалище, на спортски център, то е добро, да бъде по-добро. Ono što je važno, a što imate i vi, to sam već shvatio, i Vladan Vasić, a to je ta vizija razvoja, to je značaj gledanja u budućnost, ali i pravljenja dobrih timova koji mogu da realizuju ideje. Isto, važno je da imaš ekipa, važno je ne samo da viždaš s oči, a da možeš da gledaš, da možeš da gledaš napred. Jaz sem predsednik 5 mandata na prvi tur v Bugarsko, ko je rekord. Znam Vasić od 12 godini. To je moje sljedeće pitanje. Ajde, dakle, moje pitanje sljedeće. Kada ste se upoznali sa Vladanom Vasićem? Da, kak sam rekao, predi sam bio mnogo mlad, sega sam samo mlad. I sam mu rekao na Vasić, ja idem za peti, a ti treba da ideš za četvrti mandat u Pirot, i ne za to da ima rekord, a za това, че treba da realiziraš tezi projekti, treba da pomogneš na teritorijata където живееш. Това е важно за гражданите на Пирот. Това е важно за хората, които живеят в Пирот. Не просто да бъдем рекордьори, само по много мандати. Мислим, че той натрупа опит, капацитет, мислим и екипа, коя ради общине. И това е добро за пиротчани. И аз искрено се надявам, Васич, кой е един мандат след мен, да продължи да ради като председник, и не само Владан, а и екипа. А и екипа, и скупщина, и все люди, кои милеят за место, къде живеят, да търсят това, което ги събира, което прави територията, градовете по-добри, а не това, което ги разделя. Народ види, народ поштуе като се град развия. Аз съм бил в Монтани, Монтана е постал европски град. Ваши люди долазе в Пирот и кажу да Пирот сваким данам расте. Пирот полако такође постаје европски град. Ви сте у Европској унији, па немојте да ми замерите, али некако лакше. Имате више извора и више фондова. Ми смо, ја сам рачунао, захвалјујући само сарадњи са вама, заједнички негде око 3 милиона евра донели у Монтану и Пирот. I bilo bi nam potrebno dosta vremena da nabrajamo sve. Mi ćemo postaviti ovo što ste doneli, evo da pokažem kameri, mi ćemo postaviti na naš portal, ali uradili ste mnogo. Kako ste pravili ideje i kako ste se nalazili u idejama? Vi jedno, mi drugo. Načalo, vinagi je potrudno. Najteže je naći ideju, je li tako? Da. Važno je da ima doverija. Poverenje među ekipa. Važno je da razumeš to što je važno za ljudi u Pirot i to što je važno za ljudi u Montana. I koga ima doverje, tugava se radi polako. Ako ne imalo doverje,
не може 11 окупно проекта да бъдат реализирани и не може да бъдеме лидери България и Сърбия. Това са факти. Люди може да причат, да анализируват, но това не може да се отрече, че е направено. А за това искам да кажем, че освен проекти, кои сме реализирали до тук, от 2006-та сега до 2016-та година, сега в 2016-та година, за следващ период, трансгранично съредно, у нас има още три предложения за то съредния да продължи между Монтана и Пиро.